Ел Чапо Гусман, човекът, който два пъти избяга от мексикански затвори, сега ще прекара остатъка от живота си зад решетките в извънредно охраняван затвор, докато тя, майката на техните близначки дъщери, остана наведена след произнасянето на присъдата. Чапо беше изпратен тук за цял живот, в херметически затворения Супермакс затвор в Колорадо. На 19 юли 2019 година Ел Чапо влезе в своята 75 квадратна футова килия в Флоренс, Колорадо, с което сложи край на неговото управление като най-издирвания мексикански наркобарон в Америка. Този момент не само отбеляза края на пътя за Ел Чапо, но и началото на неговия живот в тази миниатюрна версия на ада. Това са най-нечовешките условия, които някога съм преживявал. Страдам от главоболие всеки ден. Не съм виждал слънцето или дишал свеж въздух, откакто стъпих в тази страна. Мъчен съм 24 часа всеки ден. Това беше част от писмо, написано от Ел Чапо до съдия, в което той разказваше за своите ужасяващи преживявания в най-сигурния затвор в Съединените щати. Очевидно е, че той не си прекарва добре там. Но ви уверявам, че истинската интрига се крие в тайните административни мерки, които е принуден да спазва. Онези, за които медиите удобно избягват да говорят. Но преди да навлезем в подробности за тези мерки и обречената съдба на Ел Чапо да умре зад решетките, първо трябва да разберете защо той е подложен на мъчение в чужда земя. Името Хоакин Ел Чапо Гусман едва ли се нуждае от представяне. Още през 90-те години Ел Чапо беше един от най-великите наркобосове на всички времена, след Пабло Ескобар, разбира се. Тези двама печално известни наркобарони доминираха търговията с наркотици в различни епохи. Ескобар беше по-харизматичен кралски бос, който не се притесняваше от медиите. Ел Чапо беше малко по-хитър, действайки в сенките в Мексико. Неговата картелна империя носеше $3 милиарда годишно. Той съоснова печално известния картел Гуадалахара. Обаче след смъртта на агента на DEA Енрике Камарена Саласар от мексикански наемни убийци, Ел Чапо използва хаоса, за да се издигне в ранга в рамките на картела. Това подтикна Феликс Гаярдо, по време на среща на върха на всички водещи наркобосове в Мексико по онова време, да назначи Ел Чапо и Исмаел Ел Майо Самбада като лидери на картела Синалоа. Впоследствие той организира две от най-умопомрачителните бягства от затвора на 21 век. Да избягаш означава да отвориш слой след слой от непробиваеми стени и армия от охранители, които почти двойно превъзхождат затворници. Първото бягство е сцена направо от измислен филм, но когато става дума за този човек, всичко е възможно. 19 януари 2001 година. Ел Чапо избяга от един от най-сигурните затвори в Мексико. Най-лудата част е, че той го постигна с помощта на затворнически пазачи и служители. Един от пазачите беше човек на име Франсиско Ел Чито Кампус Ривера и с помощта на неговата съпруга Ема Коронел Айспуро, Ел Чапо беше планирал бягството си от затвора. И когато дойде часът да напусне затвора, Ел Чито електронно отвори вратата на килията му, скри го в тази количка за пране пълна с мръсни дрехи и започна да го бута през различни врати навън в коридора. Но ако си спомняте, това беше затвор с максимална сигурност, а не коридор от 100 метра. Така че как беше толкова лесно? Разбира се, преминаването през многото контролно-пропускателни пунктове беше ужасяващо дори за човек като Ел Чапо. И за да поставим това в контекст, в един момент Ел Чито се опитваше да убеди охранител да го пусне през портата, но в процеса количката за пране започна да се търкаля назад. Можете да си представите как Чапо беше ужасен, че тя ще се преобърне и ще го изпрати обратно в килията. Но майката природа беше на негова страна в онзи ден, защото количката спря и Ел Чито успя да го избута навън към паркинга, където той беше изведен извън града с автомобил. Очевидно, Ел Чапо не беше пионерът на бягствата от затвора. И въпреки, че вече беше издирван в Съединените щати, имаше малък шанс той да бъде екстрадиран. 22 февруари 2014 година. Мексиканските власти арестуваха Гусман в хотел на плажа в Масатлан след операция на мексиканските военноморски сили с общо разузнаване от DEA и службата на маршалите на САЩ. Операцията, довела до неговото залавяне, започна в 3:45 сутринта, когато 10 пикапа на мексиканските военноморски сили, превозващи над 65 морски пехотинци, се отправиха към курорта. Мексиканските и американските федерални агенти имаха разузнавателна информация, че наркобаронът е бил на мястото поне 2 дни и че има апартамент на 4-тия етаж. Когато мексиканските власти пристигнаха на мястото, те бързо обезвредиха Карлос Мануел Уамес, един от бодигардовете на Гусман, преди тихо да се отправят към 4-тия етаж с асансьори и по стълбите. След като стигнаха до входната врата на Гусман, те я разбиха и нахлуха в 2 стаи.
В едната беше Гусман, лежащ в леглото с съпругата си. Той беше обвинен в трафик на наркотици, тъй като не можеше да бъде обвинен за други престъпления повече от веднъж. Той беше изпратен в Федерален център за социална реадаптация номер 1, където Хоакин Ел Чапо Гусман организира второ бягство от затвора, което напълно осмя мексиканското правителство, подигравайки се с структурата на затворите му. Това е моментът, в който Хоакин Ел Чапо Гусман кара мексиканското правителство да изглежда нелепо. 11 юли 2015 година. Ел Чапо беше видян в зоната за душове на килията си, както беше заснето от охранителните камери. Зоната за душове в тази килия беше единственото сляпо петно. След като охраната не го видя в продължение на 25 минути на камерите, персоналът отида да го търси. Когато стигнаха до килията му, Гусман беше изчезнал. Имайте предвид, че това беше един от най-строго охраняваните затвори в Мексико. Ел Чапо успя да организира второ бягство, използвайки тунел, водещ от душовете до жилищен строителен обект на 1 миля разстояние. Тунелът беше на 33 фута под земята и Гусман слезе по стълба надолу. Там имаше изкуствено осветление, вентилационни шахти и висококачествени строителни материали. Освен това, там беше открит мотоциклет, който според властите е бил използван за транспортиране на материали и вероятно самия Гусман. Сега, въпреки че Ел Чапо имаше много помощ отвън, за да улесни това бягство, стана ясно, че той има несравним достъп до ресурси и работна сила, готови да му помогнат във всяка ситуация. И след тези две бягства стана очевидно, че Мексико е силно неспособно да задържи печално известния наркобарон, което даде възможност на Съединените щати да се намесят. ADX Florence, 8 януари 2016 година. Домът на Ел Чапо беше щурмуван от 17 морски пехотинци от мексиканската армия и федералната полиция. Този конкретен дом беше под наблюдение повече от месец, след като местни жители съобщиха, че са виждали въоръжени лица да влизат и излизат. Наблюдаваните комуникации показваха, че домът се подготвя за пристигането на Баба или Леля, което според властите беше кодово име за високоприоритетна цел – Ел Чапо. Но преди те да успеят да преминат през тази подсилена стоманена бронирана врата, Ел Чапо вече беше избягал през таен тунел, излизайки на 1,5 километра разстояние. След като стигна до другия край на тунела, той излезе и открадна цивилен автомобил под заплаха с оръжие. Беше издадена тревога в целия щат за откраднатото превозно средство и федералната полиция го откри на около 20 км южно от Лос Мочис. В момента на ареста, Ел Чапо направи последен отчаян опит да подкупи служителите с пари, имоти, може би работа. Но за Гусман играта беше свършила. Той беше екстрадиран директно в Съединените щати, като издирван човек в Чикаго, Сан-Диего, Ню-Йорк, Ню-Хемпшир, Майами и Тексас. В допълнение към обвинения в най-малко 7 различни федерални съдилища на Съединените щати. Критично условие за екстрадицията беше Съединените да гарантират, че няма да осъдят Гусман на смърт, ако бъде признат за виновен по обвинение в убийство. Но за Ел Чапо получаването на смъртно наказание със сигурност би било много по-добра присъда. 19 януари 2017 година. Ел Чапо беше екстрадиран в Съединените щати и предаден на DEA. От секундата, в която стъпи на американска земя, можеше да се види ужасът в очите му. Той знаеше без никакво съмнение, че това може да е краят на пътя за него. Той беше признат за виновен по всички обвинения и осъден на 17 юли 2019 година на доживотен затвор, който да излежи в ADX Florence. Това означава, че си в килията си 23 до 24 часа на ден сам. Пускат те за 1 час в подземна яма, подземна бетонна яма, където не можеш да виждаш в далечината. ADX Florence приютява някои от най-безмилостните престъпници на нашето време. Тези хора са направо чудовища, без никакъв интерес към пари или власт. Всичко, което искат да видят, е хора да страдат по най-садистичните начини. В случай, че не знаете, може би се питате защо Ел Чапо беше изпратен именно в този затвор от всички затвори с максимална сигурност в САЩ. Защо ADX изобщо беше създаден и на какъв вид нечовешко отношение са подложени затворници, толкова зловещи като Ел Чапо. 22 октомври 1983 година. Томас Силвърстин и Клейтън Фаунтин, членове на Арийското братство, намушкаха смъртоносно надзирателите Мъръл Клуц и Робърт Хофман в федералния затвор в Мариан. Томас вървеше по коридора с ръцете си оковани отпред. След това, в сцена сякаш извадена от матрицата, той пъхна ръцете си в килията на свой приятел, който отключи белезниците му с откраднат ключ и му подаде нож, което позволи на Томас просто да убие този пазач. Няколко часа по-късно подобен сценарий се случи с Клейтън, използвайки същата тактика. Разберете, че по онова време федералният затвор в Мариан беше мястото, където се изпращаха най-лошите престъпници в САЩ. Обаче, когато тези инциденти се случиха, стана ясно, че дори сред най-опасните престъпници
някои се нуждаят от още по-интензивно и по-сигурно съоръжение. И именно така възникна идеята за ADX. ADX беше изцяло за настаняване на хора без никакво уважение към човешкия живот. Този комплекс се намира върху 37 акра във Флоренс, Колорадо, част от федерален корекционен комплекс, който има 3 поправителни заведения, всяко с различно ниво на сигурност. По-голямата част от съоръжението е надземното ниво и е проектирано да побере максимум 460 затворници. По някаква причина никога не е достигало пълния си капацитет. Към ноември 2023 година ADX приютява 332 затворници в 6 различни звена. Всеки затворник е изпратен там, защото е показал признаци, че е твърде опасен, за да бъде държан в нормален затвор. И точно като Ел Чапо, тези хора са затворени в еднолична килия за 23 часа на ден. Когато им бъде позволено да напуснат килията си, те могат да бъдат само в малко по-голяма зона за едва 1 час. Това може да бъде по всяко време избрано от надзирателите. По време на този 1 час свободно време, те са извеждани с белезници, окови или и двете, в зависимост от това колко опасен е затворникът. При Ел Чапо той постоянно е и с двете, защото те не могат да си позволят да го изпуснат от поглед дори за секунда. Сега затворниците са свободни да се движат, да упражняват или дори да медитират в подземна яма, която прилича на празен басейн. И да, този басейн е по-голям от килията им, но е много по-малък, отколкото си мислите. Около 10 крачки в права линия или 30 в кръг. Това трябва да ви даде ясна представа за тази така наречена външна зона. Въпреки това, не всички затворници са подложени на тези строги мерки. Колкото по-дълго човек е там и колкото по-дълго демонстрира добро поведение, толкова повече време на открито получава. Но ако затворник докаже, че е непоправим, може да прекара цялата си присъда заключен в ADX. Когато става въпрос за хранене, нещата стават още по-лоши. Храната и пакетите се сервират на затворниците и се проверяват щателно, за да се гарантира, че не могат да бъдат използвани, за да наранят себе си или надзирателите. Затворниците, доведени от други места, имат право да се хранят в обща столова. Но затворници, толкова опасни като Ел Чапо, получават храната си доставена от надзиратели. След като Ел Чапо приключи с храненето, подносът се проверява, за да се уверят, че не е отчупил парче, което да използва като оръжие. Килията му има легло, бюро и стол. Всички изцяло изработени от бетон. Точно до вратата има тоалетна. Тази тоалетна е проектирана за еднократно пускане, което означава, че няма дръжки. Неговата килия е една от малкото, които имат душ вътре. И този душ е на програмиран таймер. Има и малка мивка без потенциално опасен кран. Някои килии имат стоманени огледала, закрепени към стените, а други имат телевизори. Конкретно на Ел Чапо има хубав 13-инчов телевизор. Въпреки това програмите се наблюдават. Той може да гледа само развлекателно, образователно и религиозно съдържание. Също така му се дават книги и списания, ако желая да чете. Но силно се съмнявам, че там се случва много четене. Следващото нещо, което трябва да се вземе предвид, е стената на килията. ADX има само прозорец с размер 4 на 4 инча. Прозорците са проектирани така, че да ограничават затворниците да знаят точното си местоположение в комплекса. Така че за затворник като Чапо е почти невъзможно да организира някакъв вид бягство. Извън тази килия има множество датчици за движение, камери и 1400 дистанционно управлявани стоманени врати. Пазачите в контролния център наблюдават затворниците 24 часа в денонощието. Те също така разполагат с така наречения паник бутон, който по същество е един червен бутон, който незабавно заключва всяка врата в сградата. В допълнение към това има сензорни подложки и 12-футови огради с бодлива тел, заобикалящи периметъра, патрулирани от тежко въоръжени служители. И ако успееш да се промътнеш покрай всичко това, има 12 различни оръжейни кули, готови за действие. Надолу по пътя, водещ към ADX Флоренс, в този момент самата мисъл за бягство трябва да бъде ужасяваща. Колко хора би трябвало да подкупи, колко охранители би трябвало да заобиколи, само за да излезе от това място. Има още няколко неща, които правят това място още по-ужасно. Ние не ги молим да идват тук. С лошото си поведение и управленски проблеми, те си изкарват пътя до тук. ADX Флоренс има затворници на 6 различни нива на сигурност. Едно от нивата е звеното за обща популация. Под него има блок, известен просто като H. Това е звеното, където се държи нашият скъп Ел Чапо. Те го наблюдават през цялото време и според неговите адвокати той не получава никакъв сън. Той е тормозен от тези служители, а семейството му няма право да го посещава. Но колкото и високопрофилен престъпник да е Ел Чапо, той не е най-опасният човек тук. Има звено, известно като Range 13.
Това място е за онези, които изискват най-строг контрол и за същества, класифицирани като безмилостни убийствени животни. Ел Чапо не е там долу, както някой друг, когото може би познавате, Рамзи Юсеф. Роденият в Пакистан Рамзи Юсеф беше осъден през 1994 година за тероризъм, заговор и други обвинения във връзка с бомбения атентат в Световния търговски център, при който бяха убити 6 души и ранени повече от 1000. Юсеф също беше осъден за планирането на проект Божинка, осуетен заговор, замислен от висшия член на Ал-Кайда Халид Шейх Мохамед, за взривяване на 12 самолета за 48 часа. Сега, докато Чапо е извършил много неща, някои биха спорили, че престъпленията на Рамзи наистина му осигуряват място в Рейндж 13. Друг затворник в този ад е Томас Силвърстин, един от двамата мъже зад идеята на Федералното бюро на затворите да изгради ADX Флоренс. В този момент едно е сигурно. Няма абсолютно никакъв начин Ел Чапо да измисли план за бягство от ADX. Въпреки това, има една малка вратичка, която би могъл да използва, за да си върне свободата. Вратичката. Януари 2022 година. Присъдата на Ел Чапо беше потвърдена от втори окръжен съд в САЩ, след като адвокатите се опитаха да се позоват на история за неправомерно поведение на съдебни заседатели, съобщена 8 дни след присъдата му през 2019 година. Имаше твърдение, че съдебните заседатели са били изложени на информация, която не е била допусната като доказателство по делото, включително твърдение от сътрудничещ свидетел, че Ел Чапо е дрогирал и изнасилвал момичета. Това даде на защитния екип на Ел Чапо възможност да оспори журито и да твърди, че присъдата му е трябвало да завърши с невалиден процес. Съдът не се поддаде на тази измислена история и потвърди присъдата му. В отчаян опит да измъкнат Ел Чапо от това място, те измислиха нова стратегия. Ел Чапо да бъде в най-доброто си поведение. Две звена в ADX позволяват на затворниците да се разхождат свободно, взаимодействайки с други в техния сектор. Това звено обаче е отворено само за затворници, които са демонстрирали добро поведение за определен период от време. И ако продължат да показват това добро поведение, тогава има много голям шанс да бъдат преместени от ADX в по-лек затвор в САЩ. Така че, ако Ел Чапо по някакъв начин успее да бъде преместен в по-лек затвор, тогава може би ще успее да извърши едно от своите класически бягства от затвора. Друг начин да излезе от ADX е чрез използване на закона и критиките относно проблемите с психичното здраве. Въпреки строгите мерки въведени досега, за да не може никой да излезе от ADX, в това място са се случили много убийства поради психически сривове. 21 април 2005 година. Двама затворници, Силвестър Ривера и Ричард Сантяго, бяха заснети на видео как брутално пребиват и стъпкват до смърт високопрофилен мафиот от мексиканската мафия, Мануел Торес, вътре в затвора. Престъпници в ADX все още извършват убийство. Следващата логична стъпка беше те да бъдат осъдени на смърт и поставени в килия за смъртници. Те останаха лишени от свобода в ADX. Освен този инцидент, има общо 8 самоубийства в това място. И това се дължи на факта, че условията в ADX Флоренс са твърде сурови за неговите затворници. Те са престъпници, но все пак са хора. Освен това има няколко затворници, които не са извършили престъпления толкова брутални като тези на Ел Чапо или Рамзи Юсеф. През 2012 година 11 затворници подадоха федерален колективен иск срещу Федералното бюро на затворите. Искът твърдеше хронични злоупотреби и неспособност правилно да се диагностицират затворници, които страдат от хронични психични заболявания. Британски магистрат отказа да екстрадира Джулиан Асанж, основателя на неправителствената организация Wikileaks в Съединените щати. И това беше защото магистратът смяташе, че той ще бъде подложен на изолация и специални административни мерки в ADX Флоренс. За щастие на Асанж, Съединените щати и Висшия съд на правосъдието на Англия се съгласиха да го екстрадират при условие, че той няма да бъде подлаган на специални административни мерки или затворен в ADX. Убеждаването на компетентен съдия, че Ел Чапо трябва да бъде преместен в по-лек затвор на основание добро поведение, това е единствената му надежда в този момент. Това може да бъде съчетано с факта, че неговото лишаване от свобода почти не промени нищо обратно в Мексико. Картелът Синалоа остава една от най-мощните и продуктивни организации за трафик на наркотици. Той все още контролира световна мрежа от контакти, пренасящи колумбийски кокаин към Съединените щати. Също така контролира морски пристанища, за да бъдат внасяни наркотици и прекурсорни химикали от цял свят. Докато управлява многомилионните тунели, изградени от Ел Чапо, за да се пренасят тонове марихуана и кокаин. И това дори не подчертава армиите от наемни убийци и изпълнители, които пряко участват в изнудване, отвличания и пране на пари за картела. Може би най-важното,
Синалоа продължава да контролира това, което се нарича последната миля в Съединените щати, използвайки мрежата за търговия на едро, за да доставя наркотиците в ръцете на местни банди. След ареста на Ел Чапо, картелът се раздели на фракции. Една водена от дългогодишния партньор на Ел Чапо, Ел Майо, и другата оглавявана от неговите пораснали синове, известни като Лос Чапитос. Тези фракции използват своите връзки на високи места и огромния си достъп до ресурси, за да издигнат нов обществен враг – Немесио Осегиера Сервантес, Ел Менчо. Картелът на Ел Менчо, Халиско нова генерация, е във възход и съществува едва от около десетилетие. Но той се издигна до власт много по-бързо от своя съперник Синалоа. Тяхното влияние се простира през 6 континента. Големи американски градове като Лос-Анджелис, Чикаго, Хюстън, Атланта и Ню-Йорк са засегнати от CJNG. Хората на Ел Менчо извършват жестоки актове на насилие, докато се борят с конкуренти в Мексико. Те изобразяват Гусман като герой, а Ел Менчо като злодея. Да, и двамата са наркодилъри, но Ел Чапо е възприеман като очарователен разбойник. Човек, издигнал се сам от крайна бедност до класиране в списъка на милиардерите на Форбс. За няколи в Синалоа той остава съвременен Робин Худ, на когото се приписва строеж на църкви, асфалтиране на пътища и наливане на пари в местната икономика, докато се противопоставя на властта. Той е народният престъпник. Истински Тони Монтана. Лош човек, разбира се, но поне имаше смелостта да бъде това, което искаше да бъде. Отклоняването на вниманието на всички към Ел Менчо и CJNG може да остави възможност за защитния екип на Ел Чапо да направи малко магия. В момента Ел Чапо прекарва по-голямата част от времето си, гледайки кабелна телевизия, пишейки писма до майка си, сестрите си и близначките си дъщери. Президентът на Мексико, Обрадор, който има история на заемане на позиция, благоприятна за организацията на Ел Чапо, заяви, че би разгледал искането на Ел Чапо да бъде върнат от САЩ, за да изтърпи присъдата си по хуманитарни причини, твърдейки, че психологическите мъчения, които преживяват там, са нечовешки. Макар че не е ясно дали Мексико има правомощията да направи това, Съединените щати със сигурност няма да изпратят Ел Чапо обратно в Мексико за семейно събиране. Ел Чапо е изчезнал завинаги. Но ние не мислим, че неговата история е приключила с писането си. И тогава това, което се случва, е, че или се превръщаш в животно, или се превръщаш в своя собствен най-лош враг.